През годините проектът за реставрация и преустройство на сградата неколкократно е актуализиран, за да може при възможност администрацията в кратък срок да кандидатства за финансиране. Много, може би, кметове преди мене са си мислили как да се възстанови, как да се направи тая сграда, защото тя е една от най-красивите сгради в град Търговище. Сега се падна времето и възможността да кандидатстваме по проект, който е към Министерството на регионалното развитие, по линия на бюджета на Република България. Проектът е за 4 милиона и 500 хиляди лева за възстановяване и ремонт на бившата земеделска банка. Нашата идея е това да стане една емблематична, красива сграда в центъра на нашия град Търговище и тя да бъде използвана за радостни събития, сключване на граждански брак, изложби, приеми и други хубави събития. Сградата е паметник на културата от местно значение. Което, естествено, по общи причини ни наложи да изискаме от строителите и от надзорите, които ще изпълняват надзорната дейност по време на ремонта, да имат задължителния специалист реставратор, като презумпцията на това е да може да възстановиме изцяло и да гарантираме, че ще запазиме облика, визията и това, което имаме към момента като паметник на културата. Общата площ, която ще бъде преустроена, е около 800 квадратни метра. Ще бъдат направени на първият етаж обособена зала за изложби, както и други помощни помещения, като за охраната, като санитарни помещения. На втория етаж ще бъде обособена административната единица за управление на сградата и други помещения. Гарантираме, че през цялото време ще запазиме и ще съхраниме архитектурният вид и стил на тази сграда. Предприети са и мерки за обезопасяване на строителната площадка. Тъй като всички знаем, че в съседство се намират много площадки детски, начало е на пешеходна зона, начало е на централната пешеходна алея. В тази връзка ще споделя, че ще ограничим достъпа до сградата, строителният обект в обсек около между 2-3 метра, с плътна ограда, с цел да може безопасно да се изпълняват строителните дейности от строителя, да предотвратиме възможността да има достъп на нерегламентиран до строителната площадка, да предотвратиме възможността някой да бъде наранен. Строителните дейности ще започнат с реконструкция на покрива, а след това ще се работи по конструкцията, инсталациите, реставрация на дограмите, както и по архитектурните елементи в екстериора и интериора. Предвижда се ремонта на сградата да продължи 14 месеца.